Ежедневна благодарност. Благодарност към тялото. Настани се удобно, така че да можеш да останеш в тази позиция известно време и да ти бъде приятно. Поеми дълбоко въздух и издишай. Няма нужда да се движиш. Няма нужда да правиш нищо повече. Затвори очи. Просто позволи на тялото си да се отпусне. Дишай, издишай. Дишай, издишай. Обърни вниманието към тялото си, към онова, как се чувстваш точно сега. Без да го оценяваш, без да го поправяш. Просто се отпусни. Твоето тяло е тук, сега за теб. Той е твой дом. Той е твоят пазител. Отпусни се и почувствай тялото си. Позволи си да усетиш всяка една частица от него. Дишай, издишай. Постави ръка върху мястото, което има най-голяма нужда да обърнеш внимание. И ако не знаеш кое е, просто сложи ръка на сърцето си. Кажи на ум или на глас: благодаря ти, тяло. Благодаря, че ме носиш всеки ден. Благодаря ти за всяко усилие, за всяко дишане, за всяко движение. Дори когато ти е трудно. Позволи на благодарността да се разлее като топлина, като мекота, като приемане. Тялото ти чува. Тялото ти чува и отговаря. Остани още няколко минути така. Дишай, издишай. Когато си готов, готова, върни се и размърдай краката, стъпалата, ръцете, пръстите на ръцете. И когато си готов, готова, нещо си кажи: днес избирам да бъда в мир с тялото си.